някакъв с мене, да, аз готвя. Един отбор има един репист. Сега ще видим. Има някакъв реп. С розов мустак. Е, готика май не отна. Малко другите. Ние кои сме тия, дето нападаме, фак. Берсъркърс върсес Дефендър. Леле, папагала забрах да изкара, момент. А не, готика е тука. Моя човек му е лошо, брат. Три часа не мога да забрех това. Що е сам фортпърсън? Best shit ever. Да живееш с папагал. Защо е само first person, бе? Не, с В. С В. Цъкам В, нали В беше? Да. Не ми дава да сменя като цъкам В. А, добре, вече питай. Окей, готов съм. А тази кола никой ли не е ракия мен да ми я взе? Какво става сега, какъв е плана? Виждам вената. Чакай. Аз отивам напред, ама не знам какво прави аз. Просто трябва да ги атакуваме. Да, ама те ни... Те ни взривяват бидоните. Бидоните ни. На зелето бидоня, бе. Но! Ще ми изсипят дърветата отгоре на главата. Еее, какво да правих? Ще отдавим. Бягай. Ви имате боби между другото, не забравяйте да си ги използвате. Оооо, фак. Али се. Не се притесняйте, всичко ще бъде наред. А как да изплувам нагоре? Space или Shift или не помня вече. Влязах, влязах. Фак, аз ще потъра. Не бе, не плуй нагоре. Доста 10 мисли, че отива, бе. Пич, връщай се тука! Човек, това ще емигрира! Бе, всичко наред. А, така, умри тука! Апетитните бомбички на халва, любимка. Животно. Ох, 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 мале, душата! Душата! Съм така, бе. Това направи на кастен дам на някой, как може да има толкова бавен интернета, при това, че от даскалото гледам на 3500 битрейт. Без да ми засича грама от даска от интернета, дето е умрял и са свързани 1000 компо там. И това ми е много чудно, как на някой може да му лагва. Явно гледат от Макдоналдс. Добре, как мога да се кача на това по средата? Мари, това ще е епик, ако успя да се кача. А как? О, качих се! Боже, там съм! Айде! Мале, тука съм. А, и! Окей. Живи сме май вече. Чакай. Аз докато разбера какво правя. Аз докато се кача. Качих се. Време за изтребление, бичес. Ооо! О, съм! Съборих подкаст. Направи ги на кайма. Где това чака да изстреля? О, убих го! Има още някой жив там, виждам го. Ето, дали бе? Давай! Не му давай да слезне. Слезте го нагър. Бутай го, качай го. Айде! What the fuck беше това, бе? Право ги наприкме на кайма, ние всичките... Всичко се вижда, бе, алерти, глупости. И при мен всичко се... Мога да събват хората, днеска някой е събнал и... И не ми го изписвам. Чакайте сега, слушайте кафепона. Слушайте сега кафепона. Ей, тази тук има една супер гадна количка. Защо мъкна нафта в себе си, Джо? Трябва да имаш някакво оръжие, това се води за оръжие, брат. Добре, гледай сега. Схемата е, че аз ще взема и тази супер гадна джипка. И те ще ми пръснат сливата най-вероятно. Но, аз съм смел. И вярвам, че ще успея. Някой да вземе и тази, се качи отгоре да стрелям с нея. А така. Спорта! Сам ли тръгна, бе? Ай, ще спухаме гумата! Аре, то ще са качва, бе. Ще са най-накрая. Ще спухаме гумата! Go, bitches, go! No! А, няма брой! Oh, shit! За тебе съм! Аз ви казах, че ми пръсна сливата. Слива пръсната. Хаштаг. Брат, внимавай! Мале, нашият му са катен! Останахме само ние! Давай, бич! Ба, някъв напред, някъв напред! Уу, бих един! Леле, мале, I'm sorry, I'm sorry! Пляст. Даниела казва, че при нея си има стрим, така че на някой от хората е бъгнал просто. Защото има стрим. Аз го рестартнах. Мале фак. Не, падай! Арме, машинка. Брат, аз супер много съвремя се катерих, те ще има никавани, бе. Леле, тука... Какво трябва да натискам, за да изплувам отгоре? Кой да натисна, сега спутам надолу?
просто даваш нагоре. Защо бе? Не знам, Shift, Control или Space беше. Space май беше. А, Shadow Hex как... Дай ми се пъгна, бе. What the fuck? Къде е тос? Zigman дари 1 евро. Поздрав за русофилите в чата. Окей, мерси, бро. Тос пичка, де бе? Фо... А, фак! Фак! Чакай, чакай! Чакай! Потъри бе! Потъри! Чакай! Бъгна ми! GTA ми се включи на Window Mode. Ти ако знаеш на моя стрим колко е хубава гледката, да ти гледаме червения задник как плува на руския химн. Аааа, то ми откъсна ченето. След състезанието ще таковам, че... Идват! Идват животните! О! Някой гърми, бе! Кой има из бомби, бе? Защо никой няма по средата, бе? Мале, аз минавам просто и тука. Някой от нашите науби. Чекай, какво? Някой от нашите ли беше? Беше някой от нашите? Не, обрат, бе. С кво ме убиха, бе? Виждеш, че ме бомнаха, ама даже не разбрах с кво. Еми, с стики бомс, те имат стики бомс. Ама кога дойдоха, че фърнаха стики бомбе? Аз тоя го разбих във водата. Мене, 3 часа не ми даде да се кача на това. О, боже, колата! Айде, ще умрат, бе. Браво, бе, машинки, бе. Някъде под нас има. Оу, what? Идвайте при мене, момчета. Аз малко закъснение се включвам. Няма проблеми. Аз ще се оправя без вас. Така. Чакай, бич. Момент. Как ма сидят през бронираната кола, бе? Еми, той е толкова бронирана, че... Пича, разкарай се от тук, аз съм сам. Действам сам! Гоооо! Ооо! Пръснах ги, бе! Аби ги изядахте всичките аз докато се закача догоре. А, фак! Направо ги пръснах всичките. Къде си? Моля, още пусна. Ланах Акбар! Аз само умирам. Къде са, бе? Трябва да мочна. Той е тука! Помощ! За... На един камък е зад тебе. Аре, то сняли да мърде, ай мърде, бе! Е, бе, на камъка е, не го ли виждаше? Вена, зад тебе. Една ония камък там. Чакай, идвам! Трябва по тебе, от камъка е там. Бяго! Помощ! Айде! Браво, бе, Вена, бе! Готика, готика, конфирмт, хакер. Колко кила взех тука, бе? Донетнах като беше офлайн. Мали го това от екрана, бе.